И здравейте хора, аз съм Хиксами Хикс, това е JustCreep, DisuScript същото. Здравейте от мен. И днес ще копаем в равина, който Хиксам Хикс беше намерил в предишния епизод. Ти го намери ли? В епизод ли го намери? Да бе, мисля, не съм сигурен. Не, аз тук надолу не аз влизам. Такова, канала му още веднъж ще го сложа в описанието и след малко ще се включи още един влогър, а от Zoom и неговия канал ще бъде в описанието. След малко ще дойде, защото компютъра му лагна и той си го рестартна. Сами ти, ако искаш копай на 11 лева, аз тук ще бере равина. Аз тук май съм на 11. Да, аз тук съм на 11. 11 ли? Да. Еми копай за диаманти. Добре, ще търся. Ето не нагоре, аз нямам син. Добре, значи. Ела, аз тук имам стакове. Тук намерих. Аз тук намерих. Тук има айрон. Значи то... това какво означава в чата? Кое? Де да знам? И аз това се чуя. О, лапис, то съм пред мене. Значи се пробвам да го джъмпна. Това, ако не го джъмпна. В това ред това не ми трябва. Взимай го, взимай. Взимай, че е левел ще кашваш. И какво? Ние още нямаме Enchanted Table, че да им лева. Все пак ще бире. Чакат намерим диаманти. И ето го, Алдзо. Да. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Аз казах, че твоя канал ще бъде в описанието. Добре. И направо влизай в сървъра. И това ще правя. Това равни много такъв филм. Аре, това не мога да го взема. Аре, взе. Голд. Аре, майко. Така, почваме да купуваме нататък. Добре, докъде стигнах? Аз сигурно съм се въртял в кръг, както обикновено. Няма лошо. Не съм. Някъде на по-друго място съм. Аз май съм на друг равин. Не съм сигурен. Аз трябва да видя дали та моята постройка седи. Нали после знаеш пътя? Да. Не. Паднах в лавата. И после май ще оживея. Виждам те. Ще оживея. Аз ще дойда при теб, ще чуя. Ето ма, аз ще тук ще отгоре. Да бе, видяхте. Ох, оживях. На колко сърца там? Те бързо ми се регенерейтват, нали? Знаеш, че сме на Peaceful. Добре, други път жени брони. Ние нямаме брони. О, как ще и да падна човек. И да, точно когато спряхме клипа на предния епизод, гръмна един крипър пред вратата на къщата ни и разруши почти всичко. И после... Да, много бързо прави. Да, и затова сега спрях мобовете. Да, също. Аз казах, нали, в моя клип, че стана лекичък инцидент. Много лекичък. Ма ние така и не сме снимали от твоя канал.
Аз имам на моя survival. Ама нямаш мен там. Да, ма... И аз там правя шоу. И аз правя шоуто, тъй че... Да, бе. Така, лапис е тук някъде го видях. Трябва да намерим неща на Мила. Видях го. Ето, той е отгоре. Ако искаш, аз ще го взема, ти слезам долу. Аз вече съм отгоре. Аз ще взема айрон. Влади, ти намери ли ни къщата там? Влади? Владиславе? Алчо, то говори ли за нас? Владиславе? Сега влизам. Ти си влязъл, бе. То трябва му заради, да. Защо не говориш? Загласи, бе. Мишо, Влади, що не говориш? Влади, не ти се чува нищо в клипа. Говори. Разтай го, бе. Загласи, бе, нали, бе? Добре. Той няма да говори. Той ще ни чува, ама ние няма да чуваме. Сами да знаеш, че ще трябва да отидем до холма, защото... ти колко кирки имаш с тебе? Бая. Я метни една. Аз ще експлорна целия равин, нали без пол. Ай взимай въглищата, като намериш, че ще ни трябва. Аз отивам до къщата за малко. Само не... Аз знам пътя, ама не знам къде стигна до там. Тук е много страшно. Добре. Готово, добре. Добре. Леко, внимателно. Готово. Напред, мисля. Чакай, че ако ходиш в къща, трябва да се вземеш моята айпен. Що? Да сложиш да че... Аз ще телепортна от тебе, след това. Поле ще тим пак двама. Защото имам айрон да ги сложиш от пече. Не. Паднах в лавата и сигурно съм умрял. Той ще телепортне до мен. Не знам, аз излязох от сървъра. Диамант! What the fuck, те са... Били пред очите ми. Как сега ги виждам? Добре, аз съм умрял на 100%. Да, умрял съм. Взе ли някакви айтеми от мене? Аз не знам къде си умрял. Добре. Намери диамант, това е похлата част. Гадната е, че умрях. Сега, ти ще ли направиш, аз имам 45 айрон, в чест има към около 10. Така. И сега се връщаме. И върнахме се. Само ти до къщата ли си? Какво? В къщата ли си? Да. И всяка има... лапис. Влади, само да дойде и аз. ти сумата му и неща обрал честа, бе. Не съм взел чест. Влади, бе. Толкова е за. Аз съм протестически. И така. Само да видя колко е клипа и ще дойдем. И така. Върнахме се. И трябва да спираме клипа, защото е твърде много време. И това беше всичко от нас за този епизод. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се и